Явор Иванов, 11 Г. Георги Йовчев, 8 Б. Димитър Димитров, 8 Б. Николай Павлов Генчев, 8 Б. Казвам се Симона Иванова, 8 Б клас. Деси, 12 В клас. Виктор Атанасов от 11 Г. Сериала Дасан, Сина с Пиърс Броснан. Сериал в 2 сезона, с нетърпение чакам третия. Ами защото е мъжки филм и защото е по-разнообразен от баналните сюжети в момента в Холивуд. 84-та на Джордж Оруел, защото е интересен. То не е филм, под прикритие сериал. Екшън е. Аз обичам екшъните. Гунди, легенда за любовта. Защото има много мисъл, особено за бъдещи поколения, които могат да се замислят и да се вземат поуки. Петък 13 от 2009. То не е филм, той е сериал Живите мъртви. Там се оцелява, харесвам оцеляването и да, екшън. Moonfall, защото показва истината за изкуствения интелект и как той вреди на хората. Вътрешен човек, защото е любовен такъв сериал. На върха на PG Drink. Дежавю на Вирго. Не се сещам, те са няколко, да речем на руската група Мияги. Мале на Мона и Роби, където модернизират фолклора ни. На Ed Sheeran Shape of You. Приятно е за слушане. Lost на Хайджис Кичън. На Eminem. Да, Eminem шоу. Кой беше байряка? Защото обожавам народни песни. Много ми харесва просто. Бай Гани, журналист. Направи ми впечатление, че не беше толкова скучно, колкото си мислех. На Рик Риордан, Пърси Джаксън. Тя е много интересна книга. Там е за гръцката митология, аз се харесвам и сега запомня гръцката митология. В момента не съм довършила на Марк Аврелий, римския император, казва се към себе си. С това, че мъдростта е просто нещо. Железният светилник ще запомня с полуките, които пак могат да взема от нея. Ще запомня с главния герой. Кажи ми 3 неща. Може би ми напомня на социален експеримент в училище. Богат татко, беден татко, защото искам да се занимавам с бизнес. Подигото на Иван Вазов. Не знам. Да ми реши теста по химия. Да ми реши теста по химия. Ще ми направиш ли проекта по графичен дизайн? Как да се справя с учениците? Как да направя суши? Да продължа ли да тренирам бокс? Коя е най-посещаваната забележителност в България? Как се наричат очилата, които полицаите носят с вдигащи се стъкалца? Няма такава. Няма такава очила. Няма такова. Няма такава. Не знам никаква. Няма такава мисъл. Когато старея, ще съжалявам, че не съм правила нищо през живота. Тя е китайска. Когато хората спрат да говорят за тебе, значи, че си умрял.